Само вратарчето да се оправи. Да, Максим. Да, ако искаш да памет да кажа. Няма приятелски мач, бе, сваляш екипа, бе, сега ми играеш горчите. Емиляне, събивай се топи. Седе. Готов ли си? Айде, приятели. Ела само пори. Лено, Зоране, не си! Ето там си ти! Тука, тука, тука! Марго, към топката, ме няма чакаш! Вратари, отваряй! Алек, отваряй! Ви! Ви! Абе, на обратно стело, бе! Хайде! Елей! Мъка! Мъка, това кръгло нещо! Хора, среда! Пита, ви! Влизай! Завърши се сам! Браво! Алек! Кога водиш топка, стива? Да, играй! Алек! Има ли противник при тебе, топката не се води? Ясно? Играй спокойно. Слез! До те по-напред, Алек и папи! Премести, Валек! Къде си? Къде ли та? Добре. Силви! Да трябва пръста, Алек, сега това без човека! Много трудно! Папи, идва! Ти не ми се връщи. Бързо. Давай там. Бързо. А да вземе там, бе. Не така. Ваня, лана там. Върни. Алек, назад! Дай вратари, отваряй широко. Биби, кала, тука, средата, що е там? Флаг търси! Дете! Зоране, това става с Сузани Милено. Даваш му меч пас коя с лице, що раздава, не ти да се въртиш. Дай му я! Айде си играя! Део, не му стъпвай, точно така! Део! Папи, отстъпвай! Ванко! Първа! Не двамата! Зоране, само клеткаш! Не, защо? Ела тук да искаш, без да ритам спокойно тази топка. Играем някакъв спортителен футбол. Адро, търси я в празното, бе, не идвай тука, бе, не се... Двама, айде да вземеш киткаре, стъпи! Дайте, паре! Силви широко! Адо, влез вътре! Тръгвай!
Браво! Ама по-дай! Ей, спокойно, бе! Тръгни сега! Въсе, лана съм, въсе! Пардон, далеч си от Силви! Леле! Браво, Анди! Пусти, бегай! Тук има засада! Сада! Ала! Той хвърля. Тук чак топката, овчета! Тук. Айде ти че малко, малка, вижте. Христов, ела там. Дай тук на твоя приятел. Напред. Разбирай! Готов, Гоше! Андро! Отстъпете, бе! Гоше, айде! Айде, пресека, дреш! Бутай! Добре, айде излезте! Добре, бе! Ало! Там ще ти. Излиза Николов, дай! Дай, Николов, дай! Стяне гърба! Стяне гърба! Стяне гърба! Айде, Силви, айде малко концентрация, бе! Втори път идва при тебе, топката е много владена. Вратар! Бий, Валя, вратаря, бий! Папи! Айде пак! Още първия път го напри това! Играй, Ангел! Папи! Какво правиш, бе, папи? Какво правиш, бе, на тебе? Леле, майко било, леле, майко било. Папи! Къде отиваш, бе, дете? Поверна, бе. Перфектно! По-близко до хората! Китите трябва да пустиха, не излез от синята, бе. Там до човека да бие за първ! И какво? И оставихме си го стребец, нали? Стребец. Христов! Как се Помагай почва право, да кой? имат да стъпи? Ние си доме тук си маркираме само, малко се раздвижи, вижда там. На полувреме ще даде. Дай го остави! Дай го остави! Дай! Една вземете! Дай де! Добре, идеално, ето е наше! Браво, Андрей! Топката на 2 метра от краката! Добре, браво! Бъдеш, нали? На 2 метра от тебе! Браво! Перфект! Иване! Много добре! Иска малко дай, дълбочина назад. Аз така, стой така. Ето, тогава тя ще е твоя. Смока, дай! Хайде, излез сега! Крити, дай напред, дай напред! Тя не може да мине сега, дай напред! Ето е нашия, готово! Милене! Елана сам! Гледай от периферия там! Периферия гледай, елана сам! Още елана сам, остави го там! То не може, тате! Ева, Тя е ти! Арате! Браво, Ваня! Милене! Страхотно си играли от тебе! Страхотно! Сега се пазете да не си ударите косичките при честите. Спалявай! Папи, 5 метра си дат останали. Да се стои в линия, ако не знаеш. Колко решиш топър? Защото зад гърба на своите са опорници ще влез спортивно. Колко решиш топър ви? Давай! Перфектна топ! Това вкараме, не бе! Але! За какво ми тия се остане, ей? Кой първи? Това вкараме та! За какво ти там? Да си, да не минава! Тук е, вие си трябва това! Браво! Браво!
Дали го пазиш? Не си. Стефан, движи. На гърба ти е, това е глупост. Абсолютна глупост. Ускори! Гърба! Перфектна топка, ама Христа не е готов. Браво, Христа! Браво, Софи! Среда, Мърт! Среда! Добре, стой така, Ванка! Ах, леле! Васе не минава, Васе! Вратар! Бързай! Напред! Да не минава. Крис, прибери. Гледай гърба. Стига назад, само! Айде пак! Назад, 50 метра назад! За кого даваш назад? Стига това назад! Още горе! Айде, гамка му, тук е левата да играте! Назад, ще лесно! Бързо! Дай на спокойствие, така да не ми треперят въртинки. Играят само назад. Я ще влез така, игра още 50 години. Варе! Папи! И се връщай. Влез! Тео! Едва тука! Папи! А пак назад! Гърба! Браво, бе, Никол! Куда е следва? Браво, бе, момче! Ти се върти тука, удобното кръче. Браво, бе! Браво, момче! Те не могат да ти приказват така. Удар! Да! Назад сега, назад! Дълго ще! Горе, стой вътре. Абе, лана пак да играме. Ало. Абе, лана пред Стел. Малко дълбочина. Ето е, дълга. Аз казвам, че е дълга. За малко да прецениме. За 100 грама не ми стига. Много сте разглеждали нещо. Добре. Мони! Не малко назад, Монка, дай. Дълбочина, дай назад, Васко, дълбочина. Да вземеш къщи. Браво, не, стига, бе, брат! Трябва да не се пази и сам топ. Стой! Спри, бе! Засада, има и фал има. Спри! Изкарай, бе, Никол! Никол, изкарай, бе! Засада се прива при Милеров. И чакай Агел. Агел е станал. Те си топка към лидера. Ангеле, влез в средата да ловим Андрей като централен нападател. Спряхме да играем вляво, момчета, играем само в дясно. Крити тук, бързо прибери. Ванка, насам ела, насам. Ето го, човека идва. Ето го при тебе, дай. Браво, Кала. Браво. Добре, тази топка не ще чака. Ей! Браво! Края! Ах, леле! И сега? Сега се оправим! Тео, тази топка не може да стигне до Силви, бе! Дай му остър пас, бе!
Тел! Зоране! Да отиди го, бивай, Зоране! Спри се, бе, Фаро, спри се, той е застана, бе, спри се, бе! Хайде, спри се, бе! Играя! Не. Ей, пак това му е пресекта! Яй, бе! Фаро, става, бе! Айде, моля ти, сега нема ти се моли на себе. Сега си почиваш навънка, къде си игричките там и не се занимаваш с топа. Как го пазиш? Как го пазиш? Яне! Абе, ще ни се смеят, бе. Ще ни се смеят, бе. Какво ти трябва на себе? Как без да искаш, бе? Значи без да искаш, ще си вуркате само тук, знаеш кога? Опа! Опа, дай назад! А така, напред се му шпалир на очето. Жоро, я се разтичи или шо? Удар! Браво! Браво! Перфектно! Браво, Мони! Там, отвори го! Браво, бе, момче! Играя сам! Добре! Още гледай периферия, Христи, ела по-умни моето момче. Ела по-умни сега в тази ситуация. Наполовина там сега, там ще дойде толкова. Хайде излез. Още, ела насам. Наполовина, Никол, толкова назад. Изоставаш, край, дългия. Спри се там, бе. Терминал, браво! Там! Ма не е целият отбор да мине сам, бе. Там! Готове!
Насам! Силви по-напред! Въкъл, Яне! Добре, Момка, бе! Браво, момче! Браво! Айде, почини малко. Вау! Сирисът! Сиди тялото, какво ми посяга? Ай прибира! Иде навътре, какво ми хващаш? Папи стъпът! Ще му да тебе! Готов, Георги! Да, идеална, Георги! Лерон, 10-ти номер сега си вкара гол, защото и ти гледкаш отли. Ей, дизай! Там, много там, спокойно! Ето го, моли! Какво правим сега? Той не може да поверва, че мога да отиде да ритне топката гол на крак. Той спира да отива към вратата. Дава се, още води, още! Още води, бе. Още я води тази топка. Почвате да загреват стекерите. Добре, Иване! Интро, тебе момент, я първи ме даде. Абе, не ставам. Браво, Иване! Браво, Иване! Всичките са Андрей, ти ми дай дълбочина. Къде ми идваш тук зад хафовете? Играй розово! Остави лево! Розово играй! Наклони, ако обичаш, където играта, централния наблюдател. Където играта наклони. Мой да потърсиш евентуално. Първо пък.
Браво, добре, може. Добре. Влиза, камби, влиза. Първа, кама, идеално. Не, бе, бързаш, бе, момка. Айде да запазиме тази топка да разиграваме, бе. Пак им я дам. Леле, майко мила! Браво, бе, Георги, браво на вратаря. Немаше на кой, нали, Миляне? И така кажа. Христо, да ще говорим ли? Ето това е мой случайно отбита. Там бе, виж къде е то. Там се ръката, бе. Аре, сега ще го пазиш ли? Горе! Аре, наклони сега, наклони, Христов, наклони там! Браво, бе. Ясно. Е, това искам да го затвориш, разбираш ли? Среда, обърни! Мони, обърни се. Слите, мам. Кала. Айде, двама! Не само на удобния крак, защото виждаш има бела линия, те отсвършва и гиш. Би! Иване, би! Първа. Брега от тук. Матия, прецени! Мои прецени, не пустай! Може да стане. Браво, бе, момче! Време, момче, дай ляво обърни! Ама, напред му дай! Браво, момче! Не така, ще вземе смело. Там, бе. Как така ще ръбе? Дай! Ела тука, бе, Андрей! Абе, ела тука, бе, чиста на топка, бе! Е, там се публиката гледа! Вия! Да! Нямаш.
Да. Добре, остани. Христов. Лезва. Ще я вкараш? Айде, бързо. Дай 2-3 минути по време момчета.